Здравейте на 17 февруари с новините в понеделник следобед. Нова спецакция на прокуратурата и МВР този път в Чирпан и Стара Загора. 9 са задържаните до момента по подозрения за битови престъпления. Извършват се разпити и претърсвания и арести на автомобили. Операцията стартира рано тази сутрин в община Чирпан. Първите двама души са задържани в село Зетьово по обвинение за въоръжен грабеж, който е извършен преди 2 дни. Операцията е на територията на 4 населени места. Зетьово, Черна гора, Свобода и Оризово по противодействие на битовата престъпност. В момента тук по самата операция има задържани лица, които се работи по конкретен вид престъпления. Паралелна спецакция се провежда и в Стара Загора, където 7 души са задържани по обвинение за кражба с взлом. В момента служители на МВР работят с задържаните лица. Взломна кражба, която е открадната доста техника от склад на определена фирма, но която е станала скоро, тя е установена на 15 февруари. По-късно се очаква от областната дирекция в Стара Загора и окръжната прокуратура да изнесат повече информация за резултатите от извършените акции. Полицейското присъствие в района остава засилено. Официално от днес България изпраща към Обединените арабски емирства в писмен вид документите, с които настоява бизнесмена Васил Бошков да бъде екстрадиран у нас. Става въпрос за близо 200 страници, които са преведени на арабски. Бошков е с отнет паспорт и с забрана да напуска емирствата. Вчера стана ясно, че е бил освободен от ареста в Абу Даби, след като властите са уважили молбата му да бъде пуснат. На фона на това обаче външното ни министерство съобщи, че страната ни не е уведомена за освобождаването на Бошков от ареста. От прокуратурата пък заявиха, че при тях изобщо не е постъпвала информация за ареста на бизнесмена. Прокуратурата е получила данни за извършено корупционно престъпление от български съдия. Сигнала към държавното обвинение постъпил по време на срещата на представители на местната власт и главния прокурор Иван Гешев, уточни говорителят на Гешев Сийка Милева. Както знаете, днес главният прокурор Иван Гешев проведе среща с кметове на над 20 кметства. По време на срещата бяха обсъдени корупционните практики в местната власт. Като по време на срещата бяха докладвани, по-скоро депозирани данни за извършени престъпления, корупционни такива в местната власт и за съжаление такива в съдебната система. Касае се за случаи от извършено корупционно престъпление от съдия, като повече ще моля да не ми задавате въпроси. Искаме официално да постъпи сигнала и след това ще дадем повече обяснения. Поредна атака от страна на президента към премиера. Румен Радев отново нападна Бойко Борисов във връзка с скандала с подслушването. Миналата седмица от Мюнхен Борисов категорично отрече да има общо с подслушването на Радев. Днес обаче президента контрира, че министър-председателя опитва да потули скандала. Сега, че някой се е омазал, хъкал, мъкал, изведнъж да ме замесват мене в тази работа. ДАНС, МВР работят по свои закони, ДАР. Аз не само, че нямам достъп до СРС-та, не само, че никой не ме пита и не е редно да ме пита, а и всички специални разузнавателни средства се разрешават от съда. Къде има разрешено за президента да бъде подслушван? От съда. Ако някой е цопнал някъде, това не е моя вина. Той се опитва да прехвърли отговорността за подслушването на друг. Между другото, както прави винаги. Ако може да скрие и този скандал в Зайчарника, в който вече не остана място от скандали. Очевидно е, че господин Борисов използва службите за свои политически цели. В безсилието си господин Борисов атакува и моето семейство. За съжаление, въпреки 20-годишния престой във властта, методите на министър-председателя издават битието му от началото на прехода. Драмата на господин Борисов е, че осъзнава факта, че този път номерът с пречистване чрез подаване на оставка най-вероятно няма да мине, защото го чака служебен кабинет, който е не по-малко опасен от ежедневната деградация на управлението. Глоби за шофьорите, снимани да карат без винетки от днес. Камерите на тол системата ще засичат нарушителите и автоматично ще изпращат електронен фиш.
Ако в рамките на деня шофьорите бъдат спрени от мобилните екипи на тол контрола, ще могат да платят компенсаторна такса от 70 лева за леките коли и над 120 за камионите. Ако санкцията е чрез електронен фиш, е 300 лева. По-високия размер на глобата може да бъде избегнат в случай, че в 14-дневен срок от получаване на фиша бъде платена таксата. Обновяват домовете за възрастни хора в София в най-кратки срокове. От общината подготвят 9 нови услуги, финансирани с европейски средства. Дом за стари хора Надежда вече е почти напълно обновен. На фон на лошите новини за този тип институции той показва добрия пример и като отношение, и като материална база. Това личи още в погледите на обитателите му. А благодарение на добри хора вече имат и място, където да споделят своите най-съкровенни тайни, мъки, радости и желания. Чрез поръсването с тази света е родина, в името на Отца и Сина и Светия Духа Мин, освещава се този параклист. Как да не вярвам? Всяка сутрин вярвам и благодаря на тази вяра. Аз съм на 86 години и виждате ли ми колко ми дава сила, духа и настроение. Сега колко пъти ще идвате в този храм? Винаги, когато ми е тъжно и когато ми е весело, повечето ще идвам за по-весели дни. Това е необходимо за възрастните хора. Те са вярващи във Всевишния, уважават и е необходимо едно удоволствие, което човек да прекара известно време самостоятелно тук в Параклис. След като се срещна с възрастните хора, кметът Йорданка Фандъкова обеща по-добри условия в домовете в цялата община. Нашето усилие е да навсякъде да бъдат такива, защото виждате, че тук наистина ситуацията е съвсем добра. Ние сме ремонтирали повечето от домовете, които са общински. Все още има нужда, например, в Горна баня в дома. Бях преди няколко месеца, говорихме с директора, там има нужда от саниране. Те са големи корпуси, много сериозни средства трябват за това, но последователната работа и ясното планиране ни дават възможност да подобряваме условията навсякъде. В Горна баня ще има заложено газифициране, така че тази година ще направим обществената поръчка. Надяваме се да се започне работа още тази година, както и ремонта за саниране на останалата част, която не е ремонтирана. А за бившия дом Асен Златаров, който ме попитахте, ще разкрием още 5 нови социални услуги, които са различни и нямат нищо общо с дома, който познават. Отделно още 1600 души в столицата се обгрижват всеки ден в дома си от социалния патронаж. Тази услуга също ще се разширява, съобщи Фандъкова. Старт на кандидат студентската кампания в Софийския университет. Крайният срок за подаването на заявление за първата приемна сесия е 13 март, следващата на 29 май. Бъдещите студенти могат да подават своите документи на онлайн страницата на Alma Mater, както и на място в ректората или в бюрата на фирмите в страната. За 113 специалности приема е възможен само с оценки от матурите. В право, журналистика, връзки с обществеността, медицина и фармация обаче се влиза само след полагане на изпит. С 10% по-малко са желащите българи да учат в британски университети след Брекзит. За тази година документи за прием в британските висши учебни заведения са подали около 1700 българи. Това е с около 200 по-малко спрямо 2019 година. За всички, които тази година завършват средното си образование, т.е. в момента зрелостниците, на практика от тази есен условията за финансиране и таксите за обучение остават непроменени. Британските университети са едни от най-щедрите по отношение на стипендии. Предлагат се доста големи стипендии на база академичен успех или пък социални стипендии на база доходите на семейството. Но това се разбира се само догадки. Тепърва предстои да разберем за септември 2021 година за онези, които искат да учат във Великобритания, при какви условия биха започнали образование там. Украинският гражданин, прият в болница в Стара Загора, не е носител на коронавирус. Резултатите от направената му проба категорично отхвърлят съмненията. Пациентът е в добро състояние, потвърждават от лечебното заведение. В световен мащаб обаче жертвите на заразата не спират да се увеличават.
Броят им до момента е близо 1800. Заразените вече са над 70 000. Пациентът е с постоянно жителство в Стара Загора, но през последните 3 години е пребивавал в Китай, откъдето се е прибрал на 4 февруари. Вдигнал температура и заради епидемията в азиатската страна сам потърсил Резе и Стара Загора. Мъжът е изолиран в клиниката по инфекциозни болести в местната болница. Спазени са всички мерки за безопасност на персонала. Преди около 10 дена още са изпратени указанията за действие в лечебните заведения. Самите те имат налични предпазни средства. Ние на всички тях сме представили екипи за действие, които имаме под други с очила, маски, еднократни престилки. Близо 600 са потвърдените случаи на коронавирус в 25 държави по света. До момента по един смъртен случай е регистриран в Хонг-Конг, Япония, Филипините, а вчера и във Франция. По последни данни коефициентът на смъртност е около 3%. Междувременно остава усложнена ситуацията на поставения под карантина от 3 февруари круизен кораб Diamond Princess в Япония. От 3700 пътници 355 се оказаха болни от коронавирус, което е най-големият брой на заразени на едно място извън Китай. Съединените щати успяха да организират връщането у дома на свои граждани от круиза. Днес рано сутринта два чартерни полета излетяха от летище Ханеда към бази на Air Force. При пристигането си пътниците незабавно бяха поставени под още 14-дневна карантина, след вече прекарани 13 дни в изолация на кораба на пристанище Йокохама. В сряда и Австралия ще евакуира около 200 свои граждани от кораба, които също ще бъдат поставени под двуседмична карантина. Знам, че това е фрустриращо и лош късмет, но се налага с цел да спрем разпространението на болестта на наша територия. Австралийците трябва да могат да продължат ежедневието си нормално, без притеснения за последствията от този вирус върху здравето им. Със самолета на Qantas Airways ще бъдат извозени и неуточнен брой новозеландци, които от Дарвин ще заминат за родината си. Поредна седмица много държави продължават да евакуират свои граждани от Ухан и други места в Китай чрез чартерни полети. Редица авиокомпании отмениха или силно ограничиха редовните курсове от и до азиатската страна. Това пък стана причина пощенските служби в много европейски държави, сред които и България, да спрат доставките на пратки за и от Китай. Бурята Денис продължава да нанася поражения в много части на Великобритания. В цялата страна са в сила над 300 предупреждения за наводнения. Армията се притече на помощ в застрашените райони, организират се евакуации и помощ на бедстващите хора. Извънредно положение в сила в уелското градче Хей-он-Уай, където реката излезе от коритото си. Улиците са под вода, много домове са наводнени, а коли се носят по течението. Под тревога са и жителите на Йорк заради опасност от преливане на местна река. След Сияра, Денис е втората силна буря, която удря в Великобритания в рамките на седмица. Тази сутрин бяха отменени около 170 полета на различни летища. На места спряха влакове, затруднено е движението по пътищата. У нас в следващите дни остава топло и слънчево. Останете с прогнозата за времето. Хубав понеделник!